Добре дошли в моя канал. Днес късното видео ще играем на Майнкрафт оцеляване. Нека отидем да съберем малко дърво. Къде има дървета? Там има едно. Това дърво излем там, където е до реката. Направим един крафтинг тейбъл с пръчки. Четири пръчки. Един крафтинг тейбъл. Правя една дървена кърка да мога да взема камъни и после си направя каменни инструменти. Не знам колко събера, около 30 камъка. Можете да оставите по един лайк и да се абонирате за канала ми с камбанката. Готово, събрах 30 камък и излизаме от тази дупка. Въпросът е сега къде да си направя къщата. Може би тук ще си я направя. Ще махна тези пръст блокове и тук ще си направя къща. Но преди това ще направя една каменна лопата. Готово. Нека да започваме. С изчистването. Нека сега отидем, скъпи приятели, да нацепим малко дърво, но преди това да си направя брадва, разбира се. Една каменна брадва. Чакай направо с направя инструменти. Си подредя инструментите и отиваме за дърво. И там има дървета.
няма да е лошо да се намеря от някъде храна. Так можа да кажа, наоколо не виждам нито овце, нито крави, нито прасета. Нека да започваме с цепенето на дърва. Оп, това направих. Така. Първото дърво е готово. Оп, стъмнява се. Ужас. И това дърво е готово. Сега ще идем към това. Май първоначално е по-добре да от пръс, защото се стъмнява, аз още не съм нацепил дърво, нямам храна и не искам да умра. Забрахме малко храна. Ще направя печка, ще изпека, ще направя къща. Трябваше ли точното място, където ще правя къща, да има 2 крипъра и 3 зомбита? Какво е това чудо, бе? Олеле, олеле. Еми ще ги убия, нямам друг избор. Колкото да не ми се занимава с тази работа. Трети крипър! Трети! Ей! Добре, справихме се с крипърите. Тук има едно зомби и един паяк. Имаме бе. Колко още мобове има тук? Имаме и ти, бе. Стрелците най-много ги мраза с крипърите. Бягай! Оставете ме на мира, бе! Ще умра от вас! О, не, няма етап работа. Махам се от тука, после ще се върна. Трябва да... Колко зомбита има, бе? Колко крипъра има тук, бе? Това е прекалено. Скелет. Ужас. Имам камък за една печка. Няма почивка. Всяка ето отидам мобове. Не. Само на един изстрел съм. Моля те, махни се, скелет. Тъп. Само на един изстрел съм. Една тъпа стрела съм.
Еми, ям месото сурово, нямам друг избор. Колкото и тъпо да е, ето да отида за някакви мобове. Добре, малко. Сърчицата ми се възвръщат. Вече мога да се качвам и да се връщам да си направя къщата. Вилиджър зомби. Близо да няма някакво село, бе. Може и да има. Боже, стрелата как прилетя. Ах ли тук вътре влезна? Не знам. Не искам да знам къде е отишла стрелата. Колко зомбита! Леле, майко! Опчак. Ей, потънах. Не! Ау! Няма ли става светло вече, бе? Не съм го погледнал. Ендърмена. Това е руин портал, ле. Разрушен портал. Оу, ес. Надявам да има нещо хубаво в честа, нещо като броня. Шансът е голям за някоя златна броня. Защо до него ще има зомбита, бе? Не едно. 3 зомбита и 2 скелета. Нямам думи. Там нещо свети. Какво има там? Да видим какво има в честа. Добре. Няма брадва. Такова е. Броня. Има 3 запалки, една брадва и една лопата. Златният блок. Със сигурност има златен блок, обаче няма с какво да го взема, защото за златото трябва желязна кирка. Аз нямам. За някой ден ще се върна да го взема. Някой слънчев ден. Когато имам желязна кирка. Не! Ау. Много е интересно там какво свети. Обаче заради тъпия скелет и тъпите 4 зомбита не мога да отида да видя. Защо тук има лава? Почти стана ден. Още малко. Такъв е хубав изгрева. Но не тук. Оцелях тази нощ, не мога да повярвам. И отивам по най-бързия начин да си правя къща, защото не ми се умира. Чай, тук ще нацепам малко дърво. Една овца по-малко. С тази овца стават 2 сиви. И 2 бели с онази. Бяла овца.
То в принцип, аз мога да взема 3 различни вълни, да взема от тези цветя 3, после да боядисам вълната. Да, така ще направя. Едно цвете, второ цвете и трето цвете. Добре. Сега да почваме да цепим дърва. Така. Това дърво е готово. Почваме с това. И това дърво е готово. И това дърво ще нацепим и мисля, че е достатъчно. 25 дърво не мисля, всъщност не е достатъчно, защото нямам да имам за една къща. Ще направя от пръст, каквото да е. Няма значение. Това не е ли рядкост? Черната овца не е ли рядкост по принцип в Майнкрафт? Така. Ми не знам вече защо си боядисам леглото в червено, като имам вече 5 бяла вълна. Къде беше мястото за направа на къщата? Някъде тук трябва да е. Ето. Този свят е обаче много хубав. Много животни има. Ама и много такива зомбита, скелети, крипъри има също много. Което това не ми харесва. Но няма значение. Да почваме с къщата. Оттам ще взема. Пак се стъмнява. Да отида да си направя едно легло и да скипна нощта. Крипър, скелет и на всичко отгоре скелет е с златна броня. Нямам думи просто. Крипъра ма видя.
Аз предлагам друго. Направя друг крафтинг тейбъл и да си направя легло. Защото няма да се мъча да хода до моя крафтинг тейбъл. Добре, тук съм на безопасност, нали? Определено съм в безопасност. В 29 минути се занимавам с тъпоти. Не съм от най-добрите в оцеляването в Майнкрафт. Тези зомбите как ме виждат от толкова далеч? Аз направо нямам думи. Скелет. Крипър. На 3 бучета съм, вече не мога да тичам. Ужасно е това. Добре. Безопасност ли съм? За кратко. Ендърмен. Боже, цялата храна си изям слова. Има ли смисъл вече да изправя леглото почти с една ден или не? Има вилиджери зомбита. Наблизо сигурно има село. Разгиле, горете, същества гадни. Сега вече може да сходим да си направим къщата. На спокойствие. То моята къща стана цял палат, толкова е голяма. Нямаше смисъл толкова голяма. Така. Слагам си леглото, правя си печки, печа си пясъка и слагам стъклата. Слагам в тази печка 20 дърво и слагам пясък, шака пръста. През това време ще си оправя дупката в тавана. Може би 46 пръст няма ми стигне. Пясък няма ми стигне. Затова ще отида да взема още малко.
Това не беше перфектното място. И оттам ще взема. Потънах. Щупиме се и тази лопата. Бе, още 48 пясък може да ми стигне за моя палат. Що другата печка не слова ми се пече храната? Така... 9 пържоли и 20 дъски. Докато чакаме пясъка да се изпече, през това време ще направя една врата. Къде са вратите? Ето ги. Така. Готово. Така. Нареждаме всичко ненужно. Така. Ще си направя една въдица, да мога да лова риба. Ще си направя един честплейт, кожен, и то само до там ми стигна. Разбира се. Вече съм брониран Стив. 26 стъкла. Наполовина е готова. Така. Колко ще се изпее? Около 300 кола само. Така. Още едно. Храната изпече ли са? Добре. Опа.
да хапна 2 пържолки. Една ми беше достатъчна. Добре. Така. Добре, не ми се получи това, което исках да направя, няма значение. Така. Тук още 2 овце. Много овце има в този свят. И 2 крави. Добре, няма да ги откажа. Естествено. Още една овца и едно прасе. Добре, вече може да се връщаме в нашия палат. Предполагам, че вече се е изпекал пясъка. Добре ден, няма ли поне един път да се получи? Защо толкова бавно се пече това нещо? Нямаше нужда от такава голяма къща. Добре, още малко. Опа. Най-сетне къщата ми е готова. Направя едни стълби дървени за пред вратата. Чакай, дървото ме в една печка. Добре. Правя си малко дъски. Правя си 4 стълби, не знам защо ми ги дават по 4. Отиваме пред вратата, слагаме ги и приключваме с епизода. Добре, това ще е от епизода, надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец, абонирайте се канала ми задължително с камбанката, за да не изпуснете следващите епизоди на Майнкрафт. От мене, чао!